наши дни политическата коректност е нещо по-ограничаващо от социализма. Постоянно да се притесняваш какво, как и за кого ще кажеш, в каква среда, кой ще го чуе и как ще стигне до съвета е доста обременяващо. Интересна особеност, че когато хората ти кажат променил си се, те всъщност искат да ти кажат, че си спрял да живееш по техния начин и че може би не сте на едни вълни вече, но пък ти имаш свой живот и ти сам можеш да прецениш. За мен е изключително важно човек да търси правилната перспектива, да намира онези хора в социалния си кръг, които го насочват в посоката, в която е тръгнал, а не тези, които го дърпат назад. Това е малко като да спортуваш нещо. Винаги искаш да играеш с някой по-добър от теб, за да ставаш по-добър. При мен винаги е било парти до когато ми стане тъпо. Никога не съм стояла до 6 самоцелно, просто за да кажа: ей, хора, прибрах се в 6. Това как се забавляваш не зависи от това къде живееш. Няма значение дали си в София, в Берлин или в Лондон. Това как се чувстваш зависи само от теб.